Предвид километричните опашки от леки автомобили на граничния пункт Маказа, които всяка седмица от петък до неделя водят до няколко часов застой на границата, е взето решение да бъде въведена нова организация за преминаване в Гърция, съобщават от областна управа Кърджали. Това се налага заради изключително големия трафик през почивните дни, когато през пункта минават над 10 000 автомобила дневно. Той се използва от хиляди наши и чужди туристи, като най-прякото трасе към гръцките плажове. Използва се и от хора от трети страни извън Европейския съюз. За това е било взето решение в моменти, в които трафикът е от българска страна и има натрупване на автомобили, които образуват опашки от над 2 км. Едното трасе от гръцка страна да се ползва за изход от България, за да може потокът да бъде разпределен на 3 трасета. Автомобилите от трети страни ще бъдат отделени в самостоятелно платно, защото те най-много забавят при проверката на документи. Мерки се въвеждат и в Кърджали. По основния булевард, който поема интензивния трафик към Маказа, ще бъдат поставени изкуствени неравности, които ще се изградят преди пешеходните пътеки от двете страни, с цел да се осигури до някаква степен безопасност на пътя, въпреки натоварения трафик. Мерките, които се отнасят до новата организация на граничния пункт Маказа, влизат в сила веднага, докато тези, отнасящи се до булевард Беломорски в града, ще изиска известно време, докато бъдат поставени изкуствените неравности. Мерките са само част от множеството набелязани такива, свързани с безопасността на движението и натоварения трафик към Гърция.